that mean? Prijatelji, уважаеми изследователи, почитатели, читатели на Исус Христос. Радвам се, че стигнахме до тук, до провеждането на деветата конференция от модула персонали към изследователската програма на Департамент на логистика на МГУ, литературата на логистика в България. Това всъщност е една конференция, която като че ли ще бъде последна в този модул, защото тя ни... защото личността на Борис Христов е като че ли последната от тази редица, която до сега беше чествана и анализирана, за която сме сигурни, че имаме някаква сигурност, че всъщност принадлежи към това, което наричаме с различни понятия и все по-често наричаме с понятието ориентиран канон в епохата на Република България, спрямо доминиращите социалистически канони. Само ще припомня, че до сега в тази програма и в модула персонали бяха проведени конференции и издадени сборници за Николай Кънчев, Иван Кунков, Иван Теодоров, Константин Павлов, Христоф Отев, Вини Иванов и Екатерина Йосифова. Подпечатът е сборника Иван Цанев и Българската литература и култура. Конференцията се проведе на 12 декември миналата година. Искам предварително да ви кажа, че всъщност окончателният вариант на вашите текстове за публикуване на сборника би трябвало да бъдат готови до края на юни тази година, като след всичко друго, именно имаме готовност да говорим за Борис Христов, да го изведем в доста по-бързи срокове от обикновено. Радвам се, че тази конференция ще организираме съвместно с секция нова и съвременна българска литература в Института за литература БАН и в лично партньорство с доцент доктор Добър Тайкова. Сега предоставим на нея думата да продължи с откриването на тази конференция. Уважаеми колеги, не бих искала да правя някакви актуални теми, защото мисля, че поедаме нашата среща и предполагам. Точно в Единството и Съмбродата на Прето, много истинно на студентите на Митарко Абонович, приобщиха към организирането на тази среща. Програмата се явява, че тя ще бъде интересна. Такъв разговор за поезията, мисля, че има и полезен отворен за вашата среща с много енергия в по-добро време. Специално бих искала да благодаря на професор Божидар Кунчев, с който се съдиха така отговорих на идеята да направим за празната за поезията, която мисля, че да направим за много интересна и за много сърдечна среща на националната библиотека с поезията и това теория. Професор Михаил Недалчев беше така любезен да се съгласи да направим съвместно, в което можете да продължите и се радвам, че сте тук до тази наша среща и сега. Желая на всички приятна, приятна работа, която се изминава. Това смятам, че както сме готови да започнем.